Здравейте, приятели и колеги! Добре дошли отново в нашия канал, в който споделяме с вас процеси на нашата работа и разглеждаме различни видове инструменти. В днешното видео ще споделя с вас един процес, който е много важен за перфектен завършен вид преди боядисване. Става въпрос именно за шкуренето на самата основа. Ще разгледаме нашата гледна точка по време на работа. Ще ви запозная с ръчните инструменти, които използваме при шкурене на вътрешни ъгли. Приготвили сме ви тук 4 броя машини за шкурене на марката Festool, 2 от които ние работим постоянно с тях и 2 по-бюджетни варианта, които са ни предоставени с любезното съдействие на Festool и магазини Елко Бургас. Тук е момента да кажа, че сред нас има колеги, които не шкурят, така че ще ги помоля да се въздържат от коментари и да пропуснат цялото видео, защото то за тях няма да е полезно и само ще си изгубят времето. Тези личности са като извънземните. Всички сме чували за тях, но никой не ги е срещал. Започнем първо с това, че преди да пристъпим към боядисването, ние шкурим от 2 до 4 пъти, според зависи от ситуацията. Сега на много хора това ще се стори много странно, но това е факт. В днешно време новото строителство масово е измазано с гипсова мазилка. Какво имам предвид? Тук идва първото шкурене. Тази гипсова мазилка в 99,9 от случаите не е готова за полагане на полимерна шпакловка на първа ръка. Какво имам предвид? Много често тази основа има пръски от мазилка, разни цицини от неразбит материал при самото бъркане на гипсовата мазилка и неравности. Първото шкурене ние го правим с машина на Festool LH-S2, това е Planex 2 с летосветлението. Шкурките, които ползваме там са 40, 60, 80, вече според зависи колко е лоша основата. За вътрешните ъгли ползваме ето това ренде. Сега ще ме питат, защо ползвате това ренде. Масово в случаите вътрешните ъгли тук са заоблени и нямат добър остър вид на самия вътрешен ъгъл. Посредством това ренде с движение нагоре-надолу зачистваме този вътрешен ъгъл, за да може при шпакловката той да не надига. След като сме подготвили основата, започваме с грундиране на дълбоко проникващ грунт и полагане на първа ръка полимерна шпакловка. По време на полагането на шпакловката, ако виждате, че самата основа продължава да има някакви дефекти, да е на места вдлъбната или много издута, ние какво правиме? След като изсъхне шпакловката, шкуриме втори път, за да може да постигнем някаква равна повърхнина, да свалим шпакловката от по-високите части, за да се получи равна повърхност. След като сме готови с второто шкурене, полагаме втора, ако се наложи, и трета ръка полимерна шпакловка по стените. Финишното шкурене го правим с шкурка 220 или 180. Ние в повечето случаи ползваме 220, защото изцяло боядисваме безвъздушно и там трябва да е перфектно гладка основата с минимална зърнометрия при шкуренето. Ако вие боядисате с валяк, 180 шкурка е предостатъчна, за да боядисате основата. Става пак перфектно, валяка прави зърнометрия, съответно остава някакви точици такива дребни, които абсолютно всичко прикриват всяко едно несъвършенство. Финалното шкурене, както казах, го правим с 220 шкурка, а вътрешните ъгли ги обработваме посредством ето този инструмент. Даже този инструмент го ползваме между първа и втора ръка. С него зачистваме вътрешните ъгли, т.е. шкури едновременно от двете страни. Какво представлява? Ето това нещо, една дръжка има тук, шкурката се залепя. Ползваме шкурки от Planex машините. Вътре аз съм сложил една лайсна, парче лайсна от външен ръбохранител, за да може да е като водач тук и да направи по-добър вътрешния ъгъл, защото това е до напрени, е меко и съответно не се получава добър вътрешен ъгъл. Този инструмент ми е подарък от колега от Англия, благодарение на който
имаме нашето име на фирмата Master Finish и съответно на нашия канал. Този инструмент е лично наша изработка. Него го ползваме за финалното шкурене преди боядисване, за да оправим детайлите като вътрешни ъгли, покредограми, мобилене. Тук ползваме пак шкурка от планица, режеме на две, залепяме на шкуреца и обработваме най-трудно достъпните места. Сега ще ви покажа машините, с които шкуриме ние. Те са всичките на марката Festool, но за целта първо трябва да създадем романтична обстановка, за да виждаме реално какво шкурим. А именно трябва да затъмним малко прозорците. Преди да пристъпим към тестове на машините, първо ще ви запозная с тях. Първата машина, която ще тестваме е ето този модел, първия LHS. Машината идва в куфър с удължение, с което може да направите машината по-дълга и по-къса. Това е нейната дръжка или така нареченото управление на самия жираф. Посредством ето този механизъм сглобявате машината с тези щипки. Тук включваме буксата, за да тръгне вече управлението на машината. Отпред имаме четка, която може да премахнете, за да шкури по-близо до вътрешния ъгли. Ние лично това не го ползваме. От тук регулирате откъде да смучи самата глава на машината. Дали по периферията или от средните отвори. И имаме за увеличаване и намаляне скоростта на движение на диска. Ние шкурим между втора и трета степен. От тук регулирате вакуума на машината, дебита, колко силно да смучи и копче за запускане и спиране. От ето тук включваме буксата от пръхсмукачката към машината, съответно тук слагаме мъркуча. Това е първият модел Титана на Festool. Това е второто поколение на марката Festool LHS2. Той също идва в куфър, систейнер, имаме удължител. Тази машина също има приставка за удължаване, за да може да стигне до по-високи части. Също може да се закупите и допълнителен удължител, за да стигате до още по-високи части. Машината тук вече е орбитална, хем ротационна, хем орбитална, с изместен център на въртене. От тук регулираме вакуума на машината за стени и за тавани. Тук имаме LED осветление, което ни помага да виждаме какво шкурим в реално време. Имаме запускане и спиране, контрол на LED осветлението, спиране и пускане и за Bluetooth управление с приложение, което не е активно в България. Тук караме мъркуча, съответно букса за захранването. Тук вече са двата по-бюджетни варианта. От лявата ми страна е LHS-M, LHS-E, дясната. Както виждате, един е по-висок от другия. Моделът LHS-M е копие на LHS-2, който е с LED осветлението. Тук машината е по-бюджетна, няма вече LED осветление, но също е с орбиталност и въртеливо движение. Има изместен център на шкуренето. Брушлес мотор, фиксирана дръжка, което е до някаква степен недостатък, но е по-бюджетен вариант. Тук вече нямаме копчета за пускане на LED осветление. Регулираме силата на въртене, скоростта, първа, втора, трета, за пускане и спиране. За по-бюджетен вариант това е вашият избор. LHS-E е подобен на LHS модела, първият модел на Festool. Той тук е с брушлес също двигател, фиксирана дръжка, без да се удължава, за пускане и спиране и за контрол на скоростта на въртене. Тук вече нямаме орбиталност, а само ротационно движение. Недостатъка на тези два бюджетни варианта е в дръжката. На по-тесни места вие ще имате проблем при шкуренето и ще ви бъде по-трудно да си изшкурите детайлите, защото ако е тясно място, заради фиксираната дръжка, която идва доста по-дълга, вие няма да можете да шкурите. За база ще ви покажа какво е сравнението. Вижте едната колко е къса, другата колко е дълга.
Това е конкретно за машините, сега ще ги тестваме как работят. Шкурката, която ще ползваме е Festool Granat мрежаста. Тази шкурка ще я ползваме на всяка една машина, за да няма разногласия, да видим коя как се представя с една и съща шкурка. Започваме с ветерана в шкуренето LH S1. Ние с тази машина конкретно шкуриме винаги стени. Тази стена тук ще бъде с декоративна мазилка, така че може да си позволим да направим експеримент коя машина как се представя. Само да споделя, че хубаво е преди да започнете да шкурите, първо да пуснете машината и тогава да я поставите на площта, а не да я поставите машината и тогава да я пуснете. Защото първият контакт винаги тук износва и плотове и става проблем на основата. Сега почваме с Planix 2. Един много често задаван въпрос от колеги е: нужно ли е да ползваме контролна лампа за шкурене, при положение, че Festool Planix 2 има LED осветление контролно, с което помага тук за шкуренето, да виждате какво правите. Само да им обясня набързо, че шкуренето с тази машина на LED осветление, фактически на нейното LED осветление, хваща един диапазон от примерно 1,5 квадрата участък свети. Вие не можете да видите с това осветление реално каква е ситуацията в цялата стена. Препоръчвам да го правите с контролна лампа шкуренето, а не точно с това осветление, но и то върши чудесна работа. Сега, за да няма разлики между едното и друго, ние няма да пуснем самото осветление на контролната лампа на машината. Така, готови сме и с тази машина в този участък. Започваме вече с така наречените бюджетни варианти. Ето го и последния вариант, този, който е аналог на Planix 2. Да наместим скоростта между втора и трета и започваме. Така, вече съм готов с шкуренето. Белязал съм всеки един жираф къде е шкурил. Сега с контролната лампа и с телефона ще го гледаме да видим кой жираф как се е представил, за да вземете сами решение кой е вашият модел. Сега с помощта на контролна лампа ще ви покажа отблизко как са представили различните модели машини. Започваме от първия модел LHS, който вече е спряно производство и не се предлага на пазара от Festool. Стигаме до LHS2. Това е машината с LED осветлението и с изместен център при шкурене. LHSE, това е EasyTo. Той е само ротационен, копие на LHS с стационарна дръжка и бюджетен вариант. Стигаме до LHSM. Това е аналог на LHS2, който е с LED осветление, но този е без LED осветление и без удължаване на самата дръжка. Оставям на вас, вие да прецените коя машина как се е представила.
и шкуренето. Надявам се да сме били достатъчно изчерпателни с това видео, в което тествахме 4 вида машини на марката Festool, за да покажем на вас в реално време те как се представят. В момента тече акция на Festool, която стартира от 1 октомври до 30 ноември. Какво представлява тази акция? При закупени машини на марката Festool за шкурене от моделите LHS2, LHSM или LHSE, вие трябва да приложите фактура от датата на закупуване на самата машина, да отидете в официалния сайт и с тази фактура да си регистрирате машината, с която хем ще удължите гаранция, хем вече участвате в акцията на Festool, която е кешбек, и те ще ви възстановят 200 лева от стойността на инструмента, който вие сте закупили. Ако за някой това видео е било полезно, знайте, харесвате го, споделяте го, за да достигне до повече хора. Чао и приятен ден!